Светът е на път да свърши много скоро. Когато учениците на Исус Христос го питат кога ще дойде краят на този свят и какви ще са белезите на последното време, първото нещо, което Исус им казва е: пазете се да не ви заблуди някой. След което изрежда всички останали неща, като това, че ще има войни и слухове за войни, за това, че ще има земетресения, глад, мор и много други страдания, които ще бъдат много повече и по-начесто, отколкото са били някога в историята на човечеството. Най-основният фактор, по който Исус ни инструктира да разберем дали светът е към своят край, е колко голяма е заблудата или вероятността от това някой да ни заблуди във времето, в което живеем. Гледаш видео, на което говори някоя влиятелна личност и се чудиш дали наистина тази личност го казва или това е изкуствен интелект, който е генерирал образа и гласа на човека. Също така вече абсолютно всеки може да се включи онлайн и да претендира, че той казва истината, подвеждайки хората всъщност да вярват в лъжи. Това само подчертава думите на Исус Христос от преди хиляди години и ни дава яснота, че Той се връща много скоро. Не трябва да живеем в страх от нещата, които предстои да се случат в последни времена, но трябва да бъдем будни и да търсим Бог искрено, за да може Той да ни напътства. Исус е пътят, истината и живота. Сподели своето мнение по темата в коментар, харесай видеото, ако ти е харесало, разбира се, и последвай профила за още подобно съдържание.